Замислили ли сте се за какво си мисли един гълъб, когато е замислен? А той дали се е замислял за това и бил ли е замислен някога въобще? Дали гълъбите по земята се питат? Сами ли сме на този свят или някъде из космоса има извънземни гълъби? Чудят ли се гълъбите какво си мислим ние хората за тях и защо не им отдаваме уважение и респект в по-прилични количества? Знаят ли, че на български език се наричат гълъби, а на английски – пижони? Чудят ли се защо хората не правят KFC и от тях, а само от клетите кокошки? Дали им се чувстват? Представете си да изпържат ваш братовчет до получаване на хрупкава коричка. Иска ли им се на гълъбите да имат ръце с палци, за да могат да си люспят семките? Гълъбът, преди да се изцвъка от небето, казва ли си на ум: Сега ще му изсипя малко късмет и щастие на този плутак от мене да му тръгне деня и да му стане светло на душата. Когато гълъбът мирно си ходи по улицата и човек се засили да минава през него вместо да го заобиколи, гълъбът казва ли си: Please explain to me why the are you doing this, Mr. Bombastic? Или просто с досада и изтощение си мисли: Защо, батко, защо? Ще се научим ли някога да живеем заедно, гълъби и хора, в една хармония от цветове и звуци? Кой знае, може би един ден ще имаме гълъби в правителството. Може от тях да тръгне промяната. Призовавам всички хора, които ще чуят това съобщение, да поздравяват всеки гълъб, който срещнат на улицата, защото човек ли си, гълъб ли си, нещо живо си. Може да се абонирате за този рандъм канал. Тук виж се появило ново видео. Чао, братлета и сестрета!